Stumana Industry е създаден 50-те години с пълен металургичен цикъл, т.е. производство на течен чугун в доменни пещи, рафиниране в артенови пещи и след това прокат, т.е. крайни изделия или полупродукти, които след това на механична обработка се получават крайните изделия. Почването да функционира на фирма Стомана през 50-те години на миналия век, фирмата е с пълен цикъл на обработка на метала. В началото на пускането хората, които са работили, стигат до 5 до 7 хиляди човека. В момента в фирма Стомана работят около 1000 човека поради въведените модернизации. Това, което ние в момента правиме, приемаме, оценяваме и сортираме на различни видове скрап. Желязото пристига при нас с камиони или с вагони. Нашите хора, които са специални знания относно желязото, ги приемат и ги оценяват по различните качества. Ако се наложи, се правят отбиви на неметални примеси, които не трябва да бъдат смешени с чистото желязо. От тия номенклатури има едни, които са, мога да кажа така, малко по-мръсни относно неметалните включения и съдържанието на цветните метали в тях. За да бъдат почистени тия номенклатури, се налага да използваме една инсталация, която се нарича шредерна инсталация. Тя на практика с две думи е една мелница, която вкарва желязо в едни ленти. Т.е. се мели, го правят на малки парчета и с един магнитен барабан се отделя желязото от неметалните включения като пластмасови, каучук, стереопори и разбира се и цветното. Което де факто е и моята работа тук в този завод, свързан с тази практика, а именно подготовката на скрапа, оценяването, анализиране на данните, получавани от скрапа. Ако скрапа, който постъпва в шредер машината, бъде разделен качествено, стоманата или желязосъдържащите материали от медта, първо печели завода от това, че има скрап от мед, който може да го продаде, а медта не влиза в стоманата, което пък рязко сваля цената на стоманата или може изобщо да я въведе в брак. Доктор Хаджийски, от самото начало бих казал, че се хвана с самата дейност много сериозно и много професионално. Това е един пример за това как науката директно контактува с бизнеса или с икономиката. Тази връзка между мен или между образованието, което аз представлявам в случая и завода, трябва да бъде постоянна. Постоянно трябва да имаме контакти. За бъдеще смятам, че ще работим много по-интензивно. За постигане на общата цел, моята е подготовка на кадри и научни изследвания в насока металургия. На Йоргос целите са постигане на добри икономически резултати, на въвеждане на нови практики и нови технологии, които пак са свързани с студенти и просто ние сме обвързани в един кръг.